Аз просто много приличам на циганин. Не харесвам тази прилика с моите братя. Аз не ме е страх да го кажа, защото аз съм си циганин. Да. А, ма, то вече при мен отива към мексиканец, към индиец. Защото има и цигани, които са по-светлички. Всичко останало, което виждаш, са едни подобрения, които аз като художник, защото и татко беше художник и аз съм наследил рисуването, Мгм. ръката от него, като художник много добре умело пипам и знам, че ако удебелиш веждата на един мъж, ако подчертаеш квадратността на брадата на един мъж, и това са тайни, които сега ги издавам от кухнята на... Момчета, записвайте. Да, Да. винаги той ще бъде много по-симпатичен. Мгм. Ако ти умекотиш чертите, някои от чертите, ако изостриш от носа надолу, челюстта, брадата да е квадратно, ако горе умекотиш и направиш по-детски погледа, Мгм. ако има неща, които аз съм ги направил, те не са мои, те са изкуствени. Аз съм с присъдени вежди, с татуирани, рисувани отгоре също така. Аз съм с разни неща в челюстта, в брадата, тук отстрани джаулайна и така нататък. Това не са естествени неща. И не мога да кажа, че аз съм хубав, защото те са придобити във времето. Колко подобрения имаш по теб? Много. И скулите не са мои, и част от устата не е моя, и повдигането на вежите. Но това са неща, които съм правил през годините, но много деликатно.